Така, здравейте хора, намерих откъде да го направя същото. Ето ви, правя го. Не, Парагвай. Марокко победиха на успех, Бразилия трудно, Франция победиха, Норвегия победиха, Мексико май беше да... Англия победиха трудно, САЩ победиха, Белгия победиха, Хърватия, Спейн, Швейцария, Аржентина, ама много трудно победиха Калвер, много. Колумбия победи, Египет. Айде. Рунд оф 16. Франция. Франция победи тук. Парагвай трудно 1-0. Марокко, Канада. Марокко победи лесно. Норвегия победи елементарно Бразилия. И Англия трудно победи Мексико. Чакай. Ето така беше. Малко да обърна телефона. Ето. Така. Да гледате по-добре. Франция, Марокко, Норвегия, Англия, Спейн 1-0 победиха. Мога да кажа, че малко трудно им беше. Но все пак те играха. Това е за първи път най-интересният матч. Аржентина трудно. Може и да кажа, че е лесно. Сега моите прогнози от осмина финал. Ето тук пише осмина финал на друг език. Според мен Франция ще победи Марокко. Испания ще победи Белгия 3-0. Франция ще победи Марокко 2-1. Норвегия ще победи Англия 2-1. Аржентина Швейцария. 3-2 за... Не, 2-1 за... Не, 3-2 за Швейцария. Пък може Аржентина, не знам, според мен Швейцария. Не бе, истинското обяснение е Аржентина. Айде. Тук Спейн ще победи Аржентина. Финал. Спейн. И трето място Халанд. Няма да пише име. И чао, много бързо стана това. От мене довиждане. Абонирайте се за канала ми в Instagram. И тук се абонирайте с Тото Про. Трябва да станем 300 абоната до края на месеца. Това не съм ви го казал, нито пък не съм ви го казал да се абонирате, а да ме последвате в Instagram. Така че, чао! Опитайте се и ще ми видите видеята в Instagram и ще се абонирате. Обещавам ви, те ще ви харесат много. Моля ви се, абонирайте ми се за канала и ме последвайте в Instagram. И айде, чао!